Добър вечер, гледате новините на телевизия Черноморе. Аз съм Елена Кирова. Министърът на правосъдието Цецка Цачева подаде оставка заради скандала с цената на апартамента и премиерът Бойко Борисов я прие. Двамата разговаряли и обсъдили свързаната с името имотна сделка. Пред премиера министър Цачева заявила решението си, че подава оставка и не желая създалото се напрежение да се пренася върху работата на правителството. Вчера още сезираха институциите за проверка по случая. Това означава, че нямам притеснения за извършено престъпление и че нямам връзки с фирмата, заяви Цачева в първи коментар по темата за подадената оставка. Тя е поискала молба за платен годишен отпуск, докато парламентът гласува нейната оставка от поста министър на правосъдието. Малко по-късно, поради същите причини и със същите мотиви, оставка подаде и заместник-министърът на спорта Ваня Колева. Към другите теми, в Малко Търново се проведе протест срещу изграждането на бежански лагер. Хората блокираха пътя към граничния пункт с Турция. До напрежението се стигна след като преди дни МВР обяви поръчка за изграждане на кризисни центрове в Малко Търново, Елхово и Любимец. Блокираният път изнерви шофьорите, пътуващи за Турция. Какво ми е нормалното, бе? Ама служете табела, че има протест, да ви подкрепим и ние! Оставка, съд, затвор! Оставка, съд, затвор! Това са всичките ислямисти. Просто нямат място в България. Не искам да се допуска, да се допускат изобщо подобни хора, още по-малко, че повечето от тях са много добре военно обучени. МВР предвижда да бъдат изградени бежански центрове в Малко Търново, Елхово и Любимец. Общият им капацитет ще бъде 3000 души. Те се изграждат превантивно, за да поемат евентуален мигрантски натиск. Ще бъдат обособени площадки с контейнери, които да се използват само в извънредна ситуация. Ами за в момента няма мигранти, защото няма поток. Но евентуално, ако има поток... В малкото граче хората са раздвоени. За кого да се притесняваме? И те са хора като нас, търсят нещо да живеят. Малко граче, малцинствата са по-голяма част в общината и като додат и бежанци и става. Бежанските центрове ще бъдат изградени с европейски пари. Ако страната ни не изпълни изискванията на Европейския съюз, ще има финансови санкции. Българските превозвачи ще излязат отново на протест заради възможността пакетът мобилност да влезе в дневния ред на пленарната сесия на Европейския парламент следващата сряда. Организаторите на протеста посочват, че демонстрацията е наложителна, защото приемането на пакета застрашава българската икономика. Българските превозвачи излизат на протест срещу гласуването и приемането на мерките в пакет мобилност и в София. Това са решили от Камерата на автомобилните превозвачи България, Националното сдружение на българските превозвачи и Асоциацията на българските предприятия за международен превоз и пътища. Демонстрацията у нас ще се състои на 27 март, като участниците организират и протестно шествие, което ще завърши пред сградата на Европейската комисия в София. Организаторите на протеста посочват, че той е наложителен, защото приемането на пакета мобилност застрашава българската икономика. Според превозвачите, то е средство за унищожаване на икономиките на периферните европейски държави и за ограничаване на достъпа до вътрешния пазар. Те са категорични, че ще отстояват правата си до край и ако е необходимо, дори ще започнат инициатива за излизането на България от Европейския съюз. Припомняме, че причината за протеста е възможността пакетът да влезе в дневния ред на пленарната сесия на Европейския парламент следващата сряда. Липсата на толерантност е навсякъде около нас, коментираха в сутрешния блок на телевизия Черноморе специалисти по проблемите на малцинствата. От една страна, смятат те, се гледа с лошо око на ромите, които не работят, а от друга, на тези от тях, които искат да работят, в определени сектори не им се предоставя такава възможност. Искаме да сме по-толерантни и по-добри, но статистиката в България показва друго. Доказателство е това, което се случва по пътищата, във взаимоотношенията, в училищата. Това каза за телевизия Черноморе Николай Николов, председател на Центъра за стратегии по проблемите на малцинствата. Сред причините той посочва загубата на ценности и почтенност и размиването на понятията добро и зло. Объркахме определението на кое е доброто или какво е то това добро. Добро е да мога да се бия добре, добре е да съм добър скандалджи или добро е да стана, когато има възрастен човек в автобуса и да му направя място. Често вече казваме на доброто зло, а на злото добро.
Добрият човек се ражда. Никакви схеми или политики не могат да го направят такъв, смята писателят Димитър Атанасов. И доказателство за това, според него, са направени експерименти. Наблюдава цялата бременност на близнаци. Как един от близнаците постоянно ритал другия в главата, в утробата на майката. Още там. Да, в утробата на майката. Това е истина. Нали? Наблюдават ги до 18 годишна възраст. Този, който ритал, продължава да рита и в живота си. Този, който е ритан, бил тих, кротък. В определени професии се усеща дискриминацията спрямо ромите, твърди Николай Николов. Така, смята той, се стига до парадокса, че от една страна обвиняваме ромите, че не работят, а от друга не предоставяме такава възможност на тези от тях, които искат. Писателят Атанасов казва, че у нас първо се гледа цвета на кожата и по това се преценява дали човекът да бъде нает на работа, а в Германия, по думите му, оценяват под това, което можеш да вършиш. Над 90% от ромите у нас са с образование по-ниско от средно. Прогнозите на експерти са, че до 2050 година ромите ще бъдат около 20% от населението на страната ни. Към 2050 година ромите в България ще бъдат около 20% от населението на страната по прогнозни данни, съобщи за Национално радио доцент Георги Бардаров, заместник декан на геолого-географски факултет на Софийския университет. Това население ще бъде с преобладаваща млада възрастова структура, т.е. реален резерв на пазара на труда, но проблемът е неграмотността, защото 80 на 100 от ромите ще бъдат с образование под средното. Но не може неграмотно население да бъде резерв на пазара на труда в развита европейска държава, каза доцент Бардаров. Статистиката по-настоящем е с висше образование са 0,5%, със средно 9 на 100, т.е. над 90% с по-ниско от средното образование. Това тежи и на социалните системи и става затваряне на един изключително порочен и тежък кръг за България, ако не се направи нещо, заяви демографът. Той коментира и прогнозата на депутата Георги Марков, че след 5 години в Европейския парламент ще има Ислямска партия. Според демографа, при условие, че в Европа има 50 милиона мюсюлмани, а те ще станат и 100 милиона, най-нормалното е тези хора да бъдат представени в европейските институции, вместо да се стига до радикализация. Професор доктор инженер Венцислав Вълчев е новият ректор на Техническия университет във Варна. Той спечели изборите с мнозинство от 95 гласа след второ гласуване. На балотажа 52 представители гласуваха за втория кандидат, професор доктор Драгомир Пламенов. В началото на заседанието колективният орган избра и ново ръководство на Общото събрание на Техническия университет, също с мандат 2015-2019. За председател с 88 гласа беше избран доцент доктор инженер Йончо Каменов, а него заместник е доцент доктор инженер Никола Николов, за когото гласуваха 143 представители. Изборите за ректор и ръководство на Общото събрание се проведоха чрез тайно гласуване. Учениците, които ще кандидатстват за да влязат в университет през 2022 година, ще могат да използват оценките в удостоверението си от 8, 9 и 10 клас. В него ще бъдат вписани всички окончателни оценки по предметите от общообразователна подготовка. Учениците, които в момента са 9-ти клас и им предстои да кандидатстват в университет през 2022 година, ще могат да използват забаво образуващи и оценките си от 8, 9 и 10 клас, които са вписаните в удостоверенията им за завършен първи гимназиален етап. Това обясни заместник образователния министър Таня Михайлова, която е получила уверение за това по време на среща с съвета на ректорите. Учениците, които до година ще бъдат 10-ти клас, ще завършват обучението си в първи гимназиален етап с удостоверение. В него ще бъдат вписани всички окончателни оценки от 8, 9 и 10-ти клас по предметите от общообразователната подготовка. Тези от тях, които продължат обучението си във втори гимназиален етап, 11 и 12 клас, ще завършват 2022 година с диплома за средно образование, в която ще влизат средно-аритметичните оценки по български език и литература, математика, физическо възпитание и спорт, гражданско образование, чужд език, както и тези по профилираните предмети. В нея няма да бъдат вписани оценките от удостоверението, издадено в края на 10-ти клас. Новините от света. Руски турист беше арестуван на летището в Денпасар на индонезийски остров Бали, след като се опитал да изнесе от страната опоен орангутан в куфар. Задържан е 27-годишният Андрей Жестков, който пренасял 2-годишния примат от мъжки пол в багажа си.
Освен орангутана, митничарите открили в принадлежностите на Руснака още 7 живи гущера. Туристът се подготвил така, сякаш ще пренася бебе, за да заблуди контролните органи. Носил със себе си мляко за кърмачета и завивки. Нарушителят може да бъде осъден на 5 години затвор и на глоба от 7000 долара за трафик на защитени видове. Следват още новини от света. Специалният прокурор Робърт Мълър официално е завършил своето близо двугодишно разследване за евентуалната намеса на Русия в президентските избори в Съединените американски щати от 2016 година, на които за държавен глава беше избран Доналд Тръмп. Мълър е представил дългоочаквания си доклад на Министерството на правосъдието. Заключенията се очаква да бъдат направени публични. Разследването на Мълър доведе до повдигането на обвинение срещу 34 души, включително на 6, които бяха част от предизборната кампания на Доналд Тръмп. Адвокатите на президента от своя страна вече са поискали да се запознаят предварително с заключенията на Мълър, преди те да бъдат огласени. Доналд Тръмп каза, че спира решението на своята администрация за въвеждането на нови санкции срещу Северна Корея и нарежда те да бъдат отменени. Според говорителката на Белия дом, Сара Сандърс, Тръмп харесва председателя Ким и не мисли, че тези санкции ще бъдат необходими. Белия дом за сега не отговаря на официалните запитвания, кои точно санкции Тръмп има предвид. Неговата администрация в четвъртък санкционира 2 мореплавателни компании за подозрение, че помагат на Северна Корея да заобикаля санкции. Това беше първото конкретно действие, предприето срещу Пхенян след срещата между Тръмп и Ким Чен Ун в Ханой миналия месец. Френската полиция забрани достъпа на протестиращите от движението Жълти жилетки до емблематичния булевард Шан-Зелизе, след бунтовете от миналата седмица, при които бяха нанесени огромни щети. Правителството предупреди, че възнамерява да предприеме сериозни действия срещу всеки опит за насилие от страна на протестиращите. Властите ще разположат военни в Париж и Ница за пръв път от началото на демонстрациите в опит да се гарантира сигурността. В петък много от магазините монтираха тежки дървени капаци на витрините си, за да предотвратят нови щети. Общественото мнение остава разделено, след като френското правителство обяви, че разполага армията по улиците на Париж. У нас във Варненския делфинариум се е родило ново делфинче. Щастливата и дълго пазена в тайна новина беше съобщена днес на безплатно представление за най-малките и за големите почитатели на красивите животни. Делфинчето е момче, а името му предстои да бъде избрано. Делфините Кимбо и Доли, които са обитатели от години на Варненския делфинариум, станаха родители. Щастливата, дълго пазена новина беше съобщена пред стотиците жители и гости на Варна, които бяха поканени на безплатно представление. Новият член на семейството се е появил на бял свят на 19 ноември миналата година. Въпреки че майката Доли стои неотлъчно до рожбата си и не допуска никой до нея, експертите вече са установили, че делфинчето е момче. От екипа на Делфинариума споделиха, че на фона на достойната си за уважение възраст, Доли се е справила с раждането перфектно, а сега тя учи своето бебе на плуване и хранене. Новият член все още няма име, то ще бъде избрано съвсем скоро от най-добрите урисници, а именно от почитателите на Делфинариума. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 19 часа. Приятна и спокойна вечер!